си нося ето това, с което много бързо човек може да се разхлади, да се освежи. Знаете ли какво е ето това? Някой знае ли какво е това? Знаете ли как се казва ето това, което е в тази чаша? Ето това се нарича течен азот. Течният азот, според вас, ето това, този течен азот. Или е горещ, вижте как пуши, или е студен. Какво ще кажа? Студено или горещо? Да, обаче не е просто студено, а е много студено. Не знаете ли, че ето това в тази чаша е минус почти 200 градуса, минус 196 градуса. Много студено. Какво ще стане обаче, ако залеем някой с течен азот? Какво ще стане, ако не внимавам и залея някой с течен азот? Кой имаше рожден ден днес? Кой има рожден ден днес? Силно кой има рожден ден днес? Кой трябва да залеем с течен азот? Няма, не заливаме никой с течен азот, защото е много студено. Знаете ли, че ако една мъничка малка капчица попадне върху човешката кожа, цялата ръка може да замръзне и да се счупи. Затова не ходим напред-назад да се заливаме с течен азот, защото е много опасно! Влезе ви в обувките. Да, не се заливаме с течен азот, защото е много студен и много опасен. Точно така. Има вода в тоалетната, ама тя не е много хубава. Сега, искам да ви покажа нещо. Знаете ли как се казва ето това? Това е магическа кофа. Добре, обикновена кофа е. От Джамбо, лев 99. Ево, нали? Защото смениха вече. Какво ще направим сега с тази кофа? Искате ли да видите как тази кофа ще избухне? Обаче, за да може да избухне, трябва да сложим от ето това. Знаете ли какво е ето това вътре в каната? Ано, какво има вътре в каната? Нещо много опасно. Това е вода от тоалетната. Отбивката! Аз там не бъркам вече! Не съм бъркал, не. Веднъж беше ми интересно да видя. Ама мама вече не ви дам. Та, сипваме водичка, ето така, още. Колкото повече вода, толкова по-силно ще избухне. Нали? Още! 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 Да, но вие викате още, аз съм близо до кофата, не вие. Добре, още малко. Още? Да! Сигурни ли сте? Да! Какво пък? Още? Да! Напълно достатъчно, браво, чудесно. Сега, за да не мачкам темата, да не ви се скарат, ще дойда ето тук. И как се казваше ето този течен азот, който ви показах на Как се казваше този течен азот? Течен азот, браво, как сте запомнили, леле, браво на вас. Да, течен азот, минус 196 градуса. Много студено, много опасно. Хайде сега да видим какво ще стане, когато го сложим в гореща вода. На колко години става госпожа Гвоздейничкова днеска? Силно броим до 8. Давайте. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Да. Извинявайте, винаги забравя, винаги се правя. Честит рожден ден! Как сте? Хареса ли ви това? Да, искате ли да го